Честита награда първо. Благодаря. Аз се задам този въпрос, ама нормално ли е да бъхтиш толкова време и накрая да вземеш само 140 хиляди? Не е ли много? И не, малко е май. Ами, нормално е, мисля. Стандарта в България е такъв, че всичко е съобразено с това и мисля, че всичко е нормално. Добре. Достатъчно. Равносметката ти за миналата година? Ами, още един месец ще ми трябва време, за да си направя пълна равносметка, защото обикновено равносметките ги правиме на Коледа, на Нова година, но тържеството е малко по-рано. И с две думи така бих казала, че е една успешна година за мен и моя треньор и съпруг и за цялото ми семейство, защото тази ми битка с олимпийското злато не участвах само аз, а участваше и цялото ми семейство. През цялото това време те ни подкрепяха, за да се правиме на треньор и състезател. Ще продължават ли да те подкрепят? В смисъл, ще има ли още успехи в българското гребане в твоя лице? Надявам се, като цяло българското гребане да има успехи. Ти ще помагаш или? Аз бих помагала с каквото мога. Мисля, ще гребеш ли още или? Ами със сигурност една година ще греба. Защото много хора се питат защо. Ами отговорът ми е това, че спорта и гребането, това е моят начин на живот. И е много трудно, когато един състезател трябва да вземе това решение, да каже стоп, от днес слизам, утре няма да бъде така. Много е тежко и когато бях по-малка състезателка, когато ги виждах по-големите тогава, и Стефка, и Валю Йорданов, и всички останали призьори и медалисти от Олимпийски игри, когато казваха спирам, няма повече да се състезавам, ми е било винаги много интересно, но ето дойде и при мен тази дилема. Аз като гледам последно време, добре би се справил в рекламния бизнес, в киното. Това е много трудно поприще за мен, което със сигурност няма да мога да се справя. Така добре, както в спорта. Защото не ти е интересно или? Не, защото е много чуждо от мен. И много така... Много се стресирам от многото камери. Добре, последен въпрос. Какво ще пожелаеш на зрителите на Спортал ТВ за другата година? Ами, пожеланията за следващата година, те са така малко еднообразни, мисля, че винаги се повтарят. Това, което искам да им пожелая, наистина да бъдат много здрави, да вярват в себе си. Винаги съм пожелавала това, че човек трябва да вярва в себе си и да прави това, което най-добре го може да го прави.